Сблъсъци, пострадали и арестувани пред парламента в първия му работен ден. Вътре управляващите бойкотираха президента, а ДПС поиска експертен кабинет и оставките и на премиера, и на президента. ГЕРБ събраха нужните 120 подписа за проекта си за нова конституция. Във Франция започва процесът за атентатите от 2015 срещу редакцията на сатиричното издание Шарли Ебдо и еврейски супермаркет. Тогава загинаха 17 души. Здравейте, вие сте с новините в 18. Сблъсъци, обгазени и арестувани в първия ден на есенната парламентарна сесия. Пострадаха полицаи, протестиращи и журналисти. Докато отвън протестиращите атакуваха, вътре в пленарната зала президентът обяви, че истинският парламент е на улицата и отново поиска оставката на кабинета. Управляващите го обвиниха в лични амбиции и демонстративно напуснаха залата. ДПС поиска експертен кабинет и оставка и на президента, и на премиера. На този фон премиерът Борисов проведе онлайн заседание на кабинета, а няколко часа по-късно ГЕРБ събраха 120 подписа за нова конституция. Ето и подробностите. В първия работен ден на парламента протестиращите обещаха велико народно въстание. 45 души са потърсили медицинска помощ след днешните протести, 35 са били арестувани. Докато депутатите се събираха на първото си заседание за новия сезон в нова сграда, бившият партиен дом беше обстрелван с яйца и павета, остана блокиран от протеста и полицейски кордон. Журналистът от БНТ Николай Минков и операторът Мирослав Милков също пострадаха. Сега от протеста пред сградата на парламента включваме Йоана Миланова. Йоана, каква е ситуацията в момента при теб? Здравейте! Намирам се пред сградата на Народното събрание, където са в момента протестиращите. Тук от преди броени минути се усеща известно напрежение. Протестиращите хвърлиха яйца по сградата на Народното събрание. Основните организатори от отровното трио призоваха жените и децата, които са участници в протеста, точно в 18 да се съберат пред сградата на Народното събрание, където се намират. И в момента сега ще ви покажем каква е картината тук, какво ще се случи, предстои да разберем. Но, както предполагам, може да видите, пред сградата има троен кордон с полицаи, които са с каски и щитове. В момента, в който те се подредиха там, протестиращите ги освиркаха. Както чувате, протестиращите продължават да скандират оставка и мафия. Както ви информирахме в нашите емисии по-рано, сутринта и преди обед, напрежението на площата Независимост ескалира. Имаше сблъсъци между полиция и протестиращи. Както каза ти, Поли, пострадали от лотив спрей, имаше сред полицаите, протестиращите и журналистите. Как се стигна до напрежението? Вижте в репортажа на Александър Марков, който заедно с Николай Минков бяха в епицентъра на събитията. Протестът е обявен като велико народно въстание. Започна точно в 8 часа, докато депутатите влизаха в новата сграда на парламента, бившия партиен дом. Малко след 8:10 протестиращи с високоговорител се качи на патрулен автомобил, а други започнаха да клатят автомобилите в опит да пробият полицейския кордон. Минути по-късно напрежението се пренесе пред входа на парламента от към Министерския съвет, където се стигна до сблъсъци между полицията и протестиращите. Към полицаите полетяха яйца, бомбички и други предмети. От страната на протестиращите също беше използван спрей. Жандармеристите осигуриха периметър чрез изтласкване. Ще останем, докато положението е напечено и докато господа полицаите не проумеят, че те са част от нас. Протестиращите и днес поискаха оставката на правителството, главния прокурор и предсрочни избори. Ние се опитахме с големи усилия, 55 дни подред, тези протести да бъдат мирни, да бъдат бели. След като правителството на тази държава не намери начин да говори с протеста, с гражданите, аз вече нямам представа как може да бъде спрям народа. Били готови на диалог, ние не искаме диалог, ние искаме те да се разкарат. Трети опит на протестиращите да пробият кордона беше отново на площад Независимост.
Полицията използва лютив спрей срещу протестиращи. Пострада и оператора на БНТ Мирослав Милков, други колеги от медии, граждани и полицаи. Последваха нови опити за пробив на кордона от към булевард Дундуков. Минути по-късно президента Румен Радев отиде пеша до парламента. При поредния опит да пробият полицейския кордон, някои демонстранти застанаха между полицаите и протестиращите. Тези сблъсъци са недостойни. За никого не са достойни. Нито за полицията, нито за управляващите. Това са безумни извращения с хората. За сблъсъците, еми те хората искат да има някаква чуваемост. Експерти лъжат. Глупости след глупости. Просто ни писна вече. След 11 часа, когато депутатите започнаха да напускат парламента, бяха освиркани от протестиращите. След 11.10 започна нов штурм срещу полицейския кордон на Дундуков, където гърмяха бомбички, летяха предмети, а полицията отвърна отново с лютив спрей. Протестиращите струпаха слама пред полицаите, за да я запалят. Бяха къртени павета. С спрейове, които и в момента... При сблъсъци пострада колегата репортер Николай Минков. Малко преди 12 часа поредният опит на протестиращите да излязат на булевард Цар Освободител и да пробият блокадата с контейнери за буклук се оказа безуспешен. На протеста присъстваха Майя Манолова, лидера на Възраждане Костадин Костадинов, Румен Петков и други политически лица. Бяха задържани активисти на Възраждане и други протестиращи, които бяха извеждани от площада. Протеста до след обяд премина без тежко пострадали. Шествие, а какво ще бъдат техните действия, ще проследим с екипите, с които сме на терен. Йоана Миланова, която остава да следи ставащото в центъра на София, ние ще добавим още штрихи по темата. Шестима души са в болница след протестите в София. Четирима от тях са с различни травми, а двама са с химически изгаряния след напръскване с спрей. Общо 4 линейки на пожарната и спешна помощ са били постоянно в района на протестите. Ангажирането на 7 или 8 или 10 екипа в тези протести за обслужване на протестиращи главно лишава останалите граждани на столицата от своевременна спешна помощ. Това, което мога да предполагам със сигурност е, че използваният от полицаите газ е клинично тестван и предполага някаква степен на безопасност. Докато какъв спрей е ползван от страна на протестиращите, ние нямаме такава информация и не можем да гарантираме нищо по този въпрос. И още над 35 задържани по време на протеста днес заради агресия. 30 от тях са с криминални регистрации по целия наказателен кодекс, съобщи директорът на СДВР старши комисар Георги Хаджиев. По думите му, тези протестиращи, които са проявили агресия, целенасочено са търсили сблъсъци и са провокирали полицията. В крайна сметка истината е, че срещу българската полиция днес не бяха изправени мирно протестиращи граждани, а криминален контингент и ултраси, които бяха доведени от провинцията, търсещи директен сблъсък с колегите. В резултат на този безпрецедентен сблъсък, много от колегите са пострадали, над 27 служители има оказана медицинска помощ в столичните здравни заведения, като на 100 от полицаите е оказана медицинска помощ на място заради използването на лютив спрей. От страна на лица, които са с противогази, с лични предпазни средства. И тук бих искал да попитам, кой мирен гражданин отива на протест с противогаз? В позиция за днешните сблъсъци от СЕМ настояват всеки да уважава работата на журналистите и репортерските екипи, защото всеки опит е да бъдат обгазени или наранени е атентат срещу свободата на словото. Демокрацията е диалог, а не война, се казва още в позицията на СЕМ. И сега към политическите схватки от деня. В първия работен ден от новата сесия на Народното събрание държавният глава поиска оставката на правителството, на главния прокурор и на парламента при изказването си за началото на сесията.
председателят на ДПС е поискал оставката и на кабинета, и на държавния глава, и сформирането на експертен кабинет. ГЕРБ призоваха още днес да се възстанови диалогът. БСП смятат, че този парламент има само една задача и тя е да осигури машинното гласуване. Репортажът е на Десислава Маркова и Вера Александрова. С освиркване и излизане на групата на ГЕРБ от пленарна зала беше посрещнато изказването на президента Румен Радев. Той заяви, че също не е във възторг да е в Народното събрание, но е избран от хората, за да решава проблеми. Каза, че няма да коментира това напускане, но то показва липсата на диалог и отново призова за незабавни оставки. Моля за ред в залата! Моля за ред в залата, колеги! Уважаеми народни представители, бягството няма да ви спаси от позора. С това показвате, че истинският парламент е отвън. Държавният глава отново призова за оставките на правителството и на главния прокурор и заяви, че идеята за нова конституция и Великонародно събрание само удължава агонията и подклажда гнева на хората. Не липсата на нова конституция и на Великонародно събрание изкараха хората на улицата, а липсата на морал в управлението, подриване на устоите на държавността и корупцията. Президентът Радев призова да бъде отхвърлена идеята за експертен кабинет, защото той ще бъде марионетка на сегашната власт. От парламентарната трибуна държавният глава се обърна и към протестиращите и полицията да не допускат насилие и провокации. Защото не можем да се позволим точно в този критичен за България момент справедливите искания на хората да бъдат опорочени. Нямаме друг път за излизане от блокажа на държавата, освен мирния, освен нормалният политически акт на оставка при загуба на доверие. Изказването на държавния глава предизвика лидерите на парламентарни групи да коментират поведението му в тази политическа обстановка. От ГЕРБ и ДПС са категорични, че той не се държи като обединител на нацията, както повелява Конституцията. Едва ли ще се запомни с добро този, който от позицията на високия си пост, воден от личните си властови амбиции, със стиснат и умрук призова за метежи и бунт, този, който се е разделение и агресия, заради който се издигат бесилки и се разнасят ковчези, заради който се поругават сградите на институциите в България. Ние от ГЕРБ сме избрали да бъдем национално отговорни, да търсим обединение и умиротворение. От ДПС остро критикуваха президента за разединението и поискаха и неговата оставка, както и тази на кабинета. Намират вина в държавния глава за ерозирането на институциите заради непрекъснатите му нападки срещу изпълнителната и съдебната власт. Движението за права и свободи предлага формирането на експертен кабинет. Ние от ДПС предлагаме оставка на правителството. Първо, оставка на правителството. Час по-скоро. Второ, оставка на Румен Радев като президент заедно с оставката на правителството. Предложението на ДПС е експертен антикризисен кабинет, който да изпълни посочените като спешни за България в краткосрочен план антикризисни мерки, както и да организира честни и свободни избори. Четвърто, в този кабинет министри да бъдат онези експерти от съответните сектори, които са наясно с приоритетите на Европейския съюз за следващия оперативен период. БСП и днес поиска оставката на правителството. Казват, че ГЕРБ и Бойко Борисов са в тотална политическа изолация и че този парламент има единствената задача да осигури машинното гласуване и след това да се разпусне. Заявяваме категорично и да е ясно от сега. БСП за България няма да се възползваме от връчен мандат за съставяне на кабинет в този парламент. БСП за България няма да участваме в съставянето на нов кабинет, в какъвто е да е вариант в този парламент. По една единствена причина. Той за тишина, е изчерпан. Коалиционният партньор на управляващите изреди част от успехите на кабинета Борисов и даде заявка да участва в дебат за нов основен закон на страната. Ще вземем идейно участие в дебата по проекта за нова конституция на Република България със свои идеи и конкретни предложения,
които да станат съставна част от общ проект. Проект, който ще бъде разглеждан от бъдещо Велико народно събрание. От Воля искат да управляват хора с високо обществено доверие. Убедени сме, че най-добрият вариант в момента за държавата е парламента да излъчи широко правителство от професионалисти и експерти. На днешното първо заседание на есената сесия с 133 гласа беше отхвърлено поредното президентско вето. Този път на закона за подземните богатства. ГЕРБ са събрали над 120 подписа за внасяне на проекта за свикване на ново Велико народно събрание и нова конституция. Това обяви председателят на парламентарната група на ГЕРБ Даниела Дариткова на обща пресконференция с ВМРО. След дни умуване от ВМРО, все пак са решили да дадат гласовете си в подкрепа на проекта срещу приети условия от ГЕРБ. НФСБ, част от парламентарната група на Воля и независими народни представители също ще подкрепят ГЕРБ. Късния следобяд ГЕРБ внесе в деловодството на парламента проекта на нова конституция и проект на решение за свикване на Велико народно събрание, подписани от 127 народни представители. Пренаредени са някои точки от първоначалния вариант, обясни Дариткова. В проекта е записан преамбюл, както са искали от ВМРО. Премахната е законодателната инициатива на съдебната власт. Записан е текстът за герба. Искрен Веселинов от ВМРО на своето обясни, че е записано, че ще се поощрява раждаемостта, както и облегчен ред за българско гражданство. Исканията на ВМРО за образователен ценз при гласуване, разширяване на президентските правомощия и наборната военна служба ще бъдат подложени на референдум. След дълъг дебат, динамичен диалог и постигане на съгласие имаме необходимите гласове за внасяне на проект за решение за свикване на Велико народно събрание и проект на нова конституция, така както са изискванията на действащата конституция. Искам да благодаря на всички, които подкрепиха идеята на ГЕРБ за предизвикване на дебат в обществото за нов обществен договор. Снимахме преговори, които продължиха два дни с колегите от ГЕРБ. Както знаете, проектът на първоначалния проект за нова конституция имаше изключително много несъвършенства, част от които критикувахме ние, част от тях бяха критикувани от академичната общност. Мисля, че проектът, който внасяме в момента, е общ и той няма, всъщност той отговаря на основните критики, които имаше към първоначалния проект и на практика няма почти нищо общо с първоначалния. Министерският съвет внесе в парламента персоналните промени в състава си. На мястото на подали оставка правосъден министър Даниил Кирилов влиза Десислава Ахладова, досегашна негова заместничка. Протести днес имаше и в други градове. Голяма група протестиращи от Варна в момента са в София, но блокадата на кръстовището пред общината в Морския град остава. Тази сутрин автошествие премина през града. Колежката Светлана Ганчева е на пряката ни линия от Варна. Здравей, каква е ситуацията във Варна към този час? Добър ден от Варна, от мястото, което недоволните от властта граждани наричат площад антимафия. Днес тук е малко по-тихо от обичайното, защото час преди да тръгне шествието по улиците на града, тук обикновено се събират недоволните. Има дискусии, разговори, представяне на различни хора и теми. Днес това не се случва, защото тези, които охраняват палатковия лагер, усилено следят това, което се случва в София и коментират точно тези събития. Въпреки това, хората вече започват да се събират, така че около 7 от тук отново, вероятно, ще тръгне шествието, което обикаля по централните улици на Варна. От няколко дни се организират и факелни шествия заедно с протеста, който има едно основно искане – оставка веднага. Част от хората, които обикновено са тук по това време, както и вие казахте, се намират в София. Част от тях са коментирали с свои позиции, знати участници в протестите в Варна, това, което се случва. Основното усещане е, че хората са гневни от насилието, обнадеждени от това, че са толкова много и се надяват протестите със своите искания за оставка, Светлан, на премиера Борисов и главния прокурор Гешев, които вървят вечер. Благодаря ти, Светлана Ганчева, за ситуацията към момента в Варна. Недоволството се изразих и на други места в страната. Точно в 8 часа беше блокиран граничния пункт Силистра-Кълъраш с искане за оставка на правителството и в подкрепа на протестиращите в столицата. В Русе
протест блокира Дунав мост. Хората обясниха, че нямат възможност да пътуват до София и техният начин да подкрепят протестиращите в столицата е да затворят кръговото кръстовище на граничния пункт за целия ден. За да не се стигне до напрежение, полицаи отклоняваха движението. Междувременно се образуваха километрични опашки от леки коли и тирове. Граничния пункт Дунав мост обаче продължи да работи нормално. И друга тема от деня, обаче отново с адрес Русе. Затвориха детската градина в Сливополе, Русенско, заради 6 случая на COVID-19 сред персонала. Първият е установен на 31 август, а останалите 5 вчера. Всички 26 деца, които са били контактни, са поставени под домашна карантина. Днес са направени PCR-тестове на още 12 души от персонала, очакват се резултатите им. Първата жена с коронавирус е приета в понеделник в белодробната болница в Русе с бронхопневмония. От установените вчера 4 души са под домашна изолация, а една жена е приета за лечение в болница. Детската градина е основно дезинфекцирана и ще бъде отворена на 14 септември. Бърз поглед към света. Руският опозиционен лидер Алексей Навални е бил отровен с вещество от групата Новичок. Това показват тестовете, направени в германска военна лаборатория. За резултатите съобщи германското правителство. С Новичок бяха отровени и руският двоен агент Сергей Скрипал и дъщеря му през 2018-та. От външното ни министерство заявиха, че са силно обезпокоени от тази новина, осъждат категорично престъпния акт и призовават руските власти да окажат пълно сътрудничество на разследването. А в Париж започна делото за нападението срещу сатиричното издание Шарли Ебдо, дало началото на серия от ислямистки нападения във Франция. През януари 2015 в рамките на 3 дни на терор джихадисти убиха 17 души, сред които 11 служители на Шарли, полицаи и хора в еврейски супермаркет. Мотивът за насилието беше карикатура на пророка Мохамед. Тримата джихадисти бяха ликвидирани от полицията, но разследващите откриха мащабна терористична клетка, действаща на територията на Франция. Обвиняеми са 14 души, които ще отговарят пред съда за съучастие в нападенията. Будките за вестници във Франция усъмнаха с добре познатата първа страница на Шарли Ебдо. Карикатурата на пророка Мохамед станала причина за нападенията от 2015 година. В типичния си стил оцелелите служители на сатиричното издание излязоха с провокация и то в деня, в който започна делото срещу съучастниците на атентаторите. На въпрос дали одобрява решението на изданието, президента Макрон заяви. Франция е страна на свободите. Свободата да се изразяваш, да имаш съвест, да богохулстваш, свободата журналистите сами да решават как да работят. В продължение на 50 дни и при засилени мерки за сигурност в този френски съд ще се гледа делото срещу 14 души, смятани за членове на джихадистката клетка, извършила атентата в редакцията на Шарли. 13 мъже и една жена са обвинени като съучастници на братята Куаши, Ямади и Колибали. Някои от тях са купили оръжия, други са ги снабдили с автомобили, трети са ги укривали. Това е само началото, но напрежението се усеща във въздуха. Исках да видя обвиняемите, да видя лицата им и дали изглеждат като обикновени хора. Искам да знам какви са били мотивите им да помогнат за това невинни хора да бъдат убити. Това е първият съдебен процес срещу джихадисти във Франция от 2017 година насам. Делото ще бъде заснето, но кадрите ще станат достъпни едва след 50 години. Очаква се присъдите да бъдат между 10 и 30 години. 5 години след нападението Шарли Ебдо в нова редакция и продължава да усмива безмилостно всеки, независимо кой е той. Този път обаче адресът на сградата не се съобщава, а служителите й я наричат бункер. Още проверена информация ще намерите на сайта ни следващата емисия в 20 часа. Довиждане!